Днес сме с вас, за да ви разкажем какво могат да постигнат съвременните технически университети с помощта на технологиите на бъдещето. Днес сме тук, за да откриете как инженерната платформа 3D Experience помага на бизнеси и университети да бъдат една крачка пред бъдещето. Любопитни ли сте да научите повече? Последвайте ме! Здравей, Еди! Здравей! Можете ли да ми кажете защо избрахте платформата 3D Experience за обучение на вашите студенти? Основната причина, поради която избрахме платформата 3D Experience, е, че искаме нашите студенти да получат най-добрата подготовка за навлизане в пазара на труда. Уменията и знанията, които дава платформата 3D Experience, ще бъдат от полза за всички модерни инженерни дисциплини в бъдеще. А защо? Обясни ми повече! Инженерната платформа 3D Experience дава на студентите 3 ключови предимства за тяхната бъдеща професия. Навлизане в света на дигиталните технологии, запознаване с модерните методи за работа в екип, по-добро представяне пред своите бъдещи работодатели. Моят колега Даниел е разработил интерактивни уроци, които използваме и в нашето обучение. Очарователни промени! Можем ли да се запознаем с Даниел? Да, разбира се. Здравей, Даниел! Над какво работиш в момента? Създадохме персонализирани интегрирани уроци и информационни табла, за да предоставим на студентите цялата информация, свързана с техните проектни задачи, изцяло в електронен формат. Това, което виждаме, е, че те са свикнали да си помагат взаимно и това им помага да си сътрудничат, което много ни харесва. Здравейте на всички! Виждам, че използвате платформата 3D Experience за проектиране на самолети. И тя изглежда много модерно. От колко време използвате платформата? Здравейте и добре дошли! Започнахме да работим с платформата 3D Experience в началото на тази академична година. Това е финален проект от курса по инженерно проектиране. Виждам, че сте създали механична система, която изглежда много сложна. Наистина, в нашия проект включихме множество различни механични системи, като например основният двигател на самолета, както и накланящите се спомагателни двигатели, но също така и механизма за промяна на стъпката на перките на витлото. В курса по инженерно проектиране се запознахме с много приложения от платформата, които са нужни за проектиране. Те ни помогнаха да създадем този проект. Страхотно, благодаря ви! Виждам, че платформата 3D Experience се използва в курса по инженерно проектиране. Но къде другаде се използва? Също така предоставяме достъп до платформата, когато студентите разработват своите студентски проекти, като например проекта AeroDelft. Това звучи чудесно! Нека да разгледаме проекта AeroDelft. Разбира се. Хей, Килиан, това изглежда невероятно. Можеш ли да ми разкажеш малко повече за този проект? В AeroDelft изграждаме прототип в мащаб 1:3 и пълномащабен самолет, и двата задвижвани с водород, а целта ни е да създадем първия пилотиран самолет, който да лети с течен водород, за да можем да редуцираме въглеродните емисии до минимум. Да разбираме ли правилно? Екологията и устойчивите технологии са вашата основна мисия. Да, просто увеличаването на ефективността на сегашните самолети в дългосрочен план не е толкова ефективно, така че ние осъзнахме, че се нуждаем от по-радикална промяна. С платформата 3D Experience сме сигурни, че можем да работим заедно върху нашата обща задача, а всички в нашия проект работят с една единна информационна база данни. Това е практическата реализация на принципа единствен извор на информация, Single Source of Truth. Наред с това има и много други нови неща, които научихме. Като например проектиране на електрическо обзавеждане изцяло в триизмерното пространство. Звучи страхотно! Наистина ви желая всичко най-добро и очаквам с нетърпение по-чисти небеса! О, честно казано, вече ми се иска да бях избрала дисциплината аерокосмически инженер. Да, платформата ни дава всички възможности да правим това, което правим по един по-ефективен начин. С 3D Experience навлязохме в следващия век, като неговото използване в нашето първокласно образование определено може да увеличи възможността за реализация на нашите студенти, след като напуснат университета. Това беше от нас, приятели. До нови срещи!